Футболистите от Пирин Благоевград обиколиха центъра на града и зарадваха дамите по случай 8 март. И на тебе, и заповядай. Благодаря. Клубът поднесе по едно цвете на всяка дама, която срещнаха по пътя. Празник. Благодаря ви. Благодаря. Аз съм футболист на Пирин и искам да ви поканя на матча в събота. О, чудесно, благодаря ви. Искам да ви пожелая да бъдат много здрави, много щастливи, винаги така красиви, като цветята, които им подарихме. И така, мисля, че този празник е много специален за всяка една жена. За майките искам да поздравя лично моята майка. Пожелавам им да са живи и здрави, все така красиви и да си прекарат весело. От тима приканиха всички фенове да подкрепят любимия си отбор след важната победа, с която се завърнаха от Разград. Честит празник, дами! Заповядайте в събота от 12:30 на стадион Христо Ботев да ни подкрепите в изключително важен матч срещу Хевар.